Готови сме. Най-накрая направихме къстъм PlayStation за колегата Димитър. Смятам, че ще го оцени, ще оправим деня му и ще се зарадва много. Но нека да видим каква ще е неговата реакция. Какво си мислиш, че ще подаря? Абсолютно нищо, няма никаква на идея. Предположи нещо, да. PlayStation няма да е, защото много ще си губя времето, това не е окей. Не знам, а някаква периферия за компютър трябва. Добре. Ами, битва. Добре, битва е второ и трето последно. Някаква книга. Някаква книга. Добре. Отивам да ти дам подарък. Не съм единствената подаръчна торба, но е вътре. Така, вече може да предположиш приблизително какво е. Дали е... Това е истински подарък, брат, не е нагласен. Ево, благодаря ти много. Имаш кабелчета вътре. Дали е... Това е мега брутално. Мега брутално. Ево, чест. Ево, благодаря ти много.